Господине, бихте ли се представили? Да, казвам се Костадин Георгиев. От Варна сте ви, така? От Варна, да. Преди 5-6 години съм ви преглеждал. Да. Какво ви казах, когато ви преглеждах преди 5-6 години? Ами, преди 5-6 години дойдох при вас преди всичко за преглед на дъщерята, но реших да прегледате и мене. И тогава ми казахте, че имам проблеми нали, с бъбриците и ми предсказахте, че ще имам проблеми с простатата и тесния крак. Взех билки, които ми предписахте, някои за бъбриците и така профилактично тогава за простатата. Но след 2 години, 3, нямах никакви проблеми и през... И може би не ми повярвахте тогава? Не. Просто не съм се съмнявал, но обърквах нещо краката, левия, десния. Да. Но през 2003 година вече почувствах остри блоки в коленете. Установи се, че имам шипови, но болките продължиха, не бяха само с шипови. И вече се установи, че десния крак трайно се явява болката, която идва от кръста. Да. И надолу към пръстите на крака. Чувства се и в коляното, особено при шофиране, при по-дълго шофиране. И снимките съответно потвърдиха, че са ми засегнати тези. Значи това, което сме го видели... Което вие ми предсказахте, че десния крак ще имам проблеми, вече установих, че ги имам тези проблеми. Другото, което ми направи впечатление, това е и за простатата, което казахте, че след години ще имам проблеми. Но чак есента на 2003 година, така вече при профилактичен преглед ми казаха това, което и вие в момента на прегледа, преди да говорим, ми казвате, че... Значи аз искам да подчертая тук, че човешкото око показва заболяванията десетки години преди човек да ги усети. Много ви благодаря. Да, и аз ви благодаря.